И така, уважаеми зрители, в очакване на реални политически преговори за състав на кабинет, чухме първите реакции, някои по-обстойни, обширни, други съвсем лаконични. Така или иначе, обаче, около едно се обединяват поне до момента партиите, именно, че трябва 49-я парламент, едно от първите неща, които да направи, е да приеме бюджета на държавата за 2023 година. Кога това ще се случи? Сроковете, които вече текат и вече са дори закъснели, всичко в следващите минути в коментара на Петър Ганев и Щерьо Ножаров. Здравейте! Добро утро! Здравейте! Добро утро! Първо, притесни ли ви репликата вчера на Бойко Борисов, че ако правителство не бъде съставено и бюджет няма да мине, т.е. ГЕРБ няма да подкрепи бюджета? Какво означава това? Това е малко като продължение на политиката, която имаше всъщност президента в края на миналата година, когато имаше отворен въпрос дали служебният финансов министър ще внесе бюджет, тъй като в края на октомври си е задължение на министър, независимо дали е служебен или не. И тогава, в общи линии, президента взе позиция, ако искате бюджет, направете правителство. То не се случи, този ход или блъв не, в крайна сметка не доведе до резултат, не направиха правителство. За втора година удължихме бюджета и сега Бойко Борисов прави в някаква степен същото, тъй като очевидно, ако има правителство, неговата партия би следвало да участва много трудно без него. И той казва, ако искате бюджет, намерете вариант да направим правителство. За отговорност, каза той. Да, но сега това е някакъв ход. В крайна сметка ми се струва, че дори да няма правителство, е редно да се гласува бюджет, тъй като иначе просто ние едва ли не отиваме на година, в която ще сме изцяло на удължителен бюджет. Така или иначе, парламентът трябва да вземе някакъв ход. Има два месеца да гласува бюджета, които ще текат след няколко дни, когато се сформира парламента. Ако по някакъв начин не го направят, просто трябва да променят удължителния закон, тъй като дори това автоматично удължаване, което има в закона за публичните финанси, е за 3 месеца. След това се изисква санкция за допълнително удължаване. А знаем, че за общините това, тази ситуация не само, че е нетипична, а тя е изключително сложна, нали така? Този бюджет ще е много сложен. На първо място някой трябва да поеме отговорността за конструкцията на този бюджет. Всички осъзнават неговата сложност. Защо ще бъде сложен? Според мен има 4 елемента, 4 риска по-скоро, които трябва да се вземат предвид. На първо място геополитическия риск. Все още две войни има край България, които не са спрели. В Сирия конфликта, който оказва миграционен потенциален натиск. Съответно конфликта в Украина, който влияе върху цените на горива, на храни, на някои основни суровини, той също не е приключил, което влияе съответно на допусканията в бюджета. Също така ОПЕК изненадващо тази седмица реши да намали с 160 милиона барела на ден добива, което веднага ще повлияе на енергийните цени. Директно, според мен, променя допусканията в макроекономическата прогноза на МФЕ, която вече беше публикувана, която предвижда, например, ниски или стабилни цени на горивата. Това няма да е точно така. Следващия риск, политическия риск в България, вече две години се редуват различни правителства. Сега обаче, кое е по-различното, предстоят местни избори в септември. Тоест, ако сега не се състави правителство, бюджет ще бъде заложник на голям популизъм заради местните избори. Тоест, много по-голям от предходните популизми, вероятно. Може ли да бъде по-голям? Ние на какво ли не се нагледахме предишните? Очевидно, да. Когато залога са местните избори, може да бъде по-голям популизма. Третата група рискове, това са нереализирани институционални реформи. Това и ОИСР не го казва и всички. Нали, тук няма да се задълбочавам. Четвърти риск, това са рискове в фискалната и паричната политика. Например, лево е привързан за еврото. Еврото поевтиня спрямо долара с 11%, съответно поевтинява и лева с 11% спрямо долара и други международни валути. Това отново променя всички допускания в макроекономическата прогноза. Ако вземем тия 4 групи рискове, аз мога да изброявам и по-дълго, но няма време, т.е. макроекономическата прогноза, която МФЕ направи, почва да се обезмисли със седмици даже. Ако гледаме промените на нещата. Тя също беше достатъчно тревожна, казахте още тогава, когато коментирахте прогнозата, имам предвид на финансово министерство, онзи доклад, който казах, но той е само предупреждение. Но как звучи сега, като виждаме каква е ситуацията? И този прословут дефицит от 3%, пък още повече, как звучи? Ами всъщност, да, трябва да се върнем, освен
към една нормална фискална политика, в която годината почва с бюджет, тъй като вече за втори път това не се случва. Също и към политика, в която има финансов министър с някакъв дългосрочен хоризонт, тъй като едното води до другото. И трябва да върнем бюджетното салдо в, в играта. Това, че постоянно продължаваме бюджетите и няма дългосрочна ясна рамка, а пък ако има министър, той е закратко и се сменя, води до това, че ние изкарахме фискалното салдо от уравнението. Водим някакъв спор за разходи, за приходи, за данъци, за отстъпки в ДДС и в крайна сметка каквото се получи, като ударим чертата. Сега трябва да се върнем към това, което беше така едно консервативно бюджетарско начало, иначе, т.е. забиваме каква искаме да е, какъв искаме да е дефицита или фискалното салдо и вече правиме политики така, че да, то да се спази. Ако не ни достигат... ако не ни достига салдото, съответно правим мерки в разходната част или закърпваме някакви дупки в приходите. Наистина просто трябва да се върнем към тази политика. Няма нужда от някакви невероятни извънредни мерки, но ако се затворят някои дупки, които се отвориха последните години, ако се обуздае този ръст на разходите, който наистина е доста, доста сериозен, т.е. ние дори не говорим за съкръщаване на разходи, а за по-нисък ръст, тогава можем да си вържеме салдото, но то трябва да е част от уравнението. Ние го бяхме извадили, просто беше резултат от някакви действия. Отказваме се част от разходите или загърпваме дупки. Казахте сам, че от кое да се откажем? Ето, синдикатите продължават да настояват за увеличаване на минималната работна заплата. Още там сега от юли 800... Ще стане, тук го казахме, 930 или 940 лева. А те сега искат от... нали да. Така, господин Мажаров? Още сега 850 лева от лятото. Трябва да имаме в предвид няколко неща. Ще отговоря за минималната работна заплата, но ние не трябва да сравняваме настоящия бюджет с миналогодишния, защото миналата година успяхме да влезем в нормата за дефицита по една единствена причина, че част от разходите влязаха в сила средата на годината, които бяха приети по измененията на различни политики, другите влязаха в сила в края на годината. Тоест автоматично пълния натиск, пълната тежест на разходите ще се ствари върху тази годишния бюджет и дефицита няма да може да бъде овладян толкова лесно. Що се отнася до изменението на Кодекса на труда и минималната работна заплата, това не отговаря нито на Конвенция 131 на Международната организация на труда, нито на директивите. Моите очаквания са този парламент да промени, дори синдикатите признават това нещо, че така формирано 50% минималната работна заплата от средната противоречи на директивата за адекватните минимални работни заплати на Конвенция 131 на МОД. Така че аз очаквам известни промени, дори и минималната работна заплата да бъде увеличена на 850 лева. Например, това е натиск върху бюджета от едни 750 милиона още. Автоматичното модифициране на швейцарското правило миналата година води до натиск върху бюджета от 12,7% по-големи разходи за пенсии. Аз мога да изброявам и още много. Това е без никой да е пипнал нищо и да е сложил ново увеличение на доходи или нови разходи. Тоест, автоматично заложените политики, които увеличават разходите, ще доведат до един дефицит, който трудно ще се овладе на 3%. Разбирам, но депутатите си харесаха това решение в предизборната кампания. Прокламираха точно това. Вижте, ние увеличаваме първо, второ, трето. Синдикатите казаха, ми то 940, но ако пък се повечават доходите, средната заплата и 1000 лева може да стане минималната заплата по това правило. Ще никой стане през 25. Точно така. Сега, нали, ние не трябва малко да се... Нормално е, всеки играч трябва да играе някаква роля. Нали? Като дойдат синдикатите при вас, какво да кажат? Съгласен съм. Трябва да кажат, трябва да се увеличи по-бързо и повече. Това им е работа. Те за това са там. С 10% увеличение в бюджетната сфера още сега. Пак казвам, трябва да се гледат по-внимателно разходната част. Първо има дупки, които отвориха в бюджета, които касаят ДДС. Всички какво да знаем. Се прави там? Ами трябва да почнат да се затварят. Сега ние тръгнахме с една отстъпка за по-ниско ДДС, стигнахме до 6-7, ако кажем някой да ги избори, сигурно ще пропусне някоя. Почнаме дори да ги забравяме покрай хляба, без да искат въведаха за брашното и така нататък. Тези неща трябва да почнат според мен да се затварят. А данък свръхпечалба? Ще стигне до него. Трябва да се ограничат или дори да се премахнат помощи към бизнеса. Пандемията свърши, енергийната криза свърши. Там се изляха 1 милиарди, стига толкова. Както закъсня 60-40, сега закъснява и тази мярка да се премахне. И трябва да се, ако се мисли по фокус свърхпечалба, генерирана заради дадени компенсации, трябва да е някакси много по-таргетиран този инструмент. В момента това, което се предлага, е някакво бланкетно облагане на всички свърхпечалби,
които могат да засегнат, те ще засегнат всякакви предприятия, включително такива, които са взимали почти никакви компенсации. Ти винаги взимаш, но ако разхода за енергията ти е 1-2% от бюджет, просто защото не си енергоемък, и сега обаче ти не ги връщаш тях, а плащаш 30% в свърхпечалата, което може да е 10 или 100 пъти повече от това, което си получил като компенсация. Така че ако искаме да има връзка между свърхпечалби и по някакъв начин връщане на незаслужени компенсации от определени бизнеси, фокусът трябва да е там. И най-вероятно това е в енергетиката, тъй като там са големите печалби, там са енергоемките компании, които са ги получили. Тук имаше три ваши въпроса, аз ще отговоря подред. На първо място увеличението на минималната работна заплата. В последните години тя нараства между 10 и 12%, производителността на труда нараства между 1,8 и 2%. Това е генератор на инфлация. На следващото място заплатите в публичния сектор. Заплатите в публичния сектор в България са с 220 лева средната работна заплата в публичния сектор над тази в частния сектор. Това го няма в никоя пазарна икономика. Това е накратко моят коментар. Оттам нататък данък свръхпечалба, разбира се, европейския регламент е само за енергийния сектор. Там бяха генерирани свръхпечалби. Така конструиран данък, както е в момента, има ретроактивно действие, което е абсурдно дори в момента, защото ще облагаме доходи, които са, т.е. положителен финансов резултат, реализиран през 2023 година, но начисляваме авансовите вноски върху печалбата от 2022. Това е абсурдно и това ще създаде много проблеми. Нямаме време да ги обясняваме. Що се отнася до ДДС, повечето държави в Европейския съюз имат данъчни диференциации. Тук тръгна един разговор за таван на цените, таван на наценките. Ами, например, в Полша ДДС върху храните 3%. В Германия 8%, в други държави от Европейския съюз 0%. Тоест ние се лутаме между това дали да събираме повече приходи, дали храните да са по-евтини, доколко действа ДДС, действа, защото производствената инфлация миналата година беше 40%, потребителската 16,9%. Очевидно фирмите като буфер свиват част от производствената инфлация, така че част от тези мерки действат. Това е краткият коментар. Тук в допълнение обаче трябва да кажем, че ако искаме този микс от ниски данъци, 10% подоходен, 10% корпоративен, в някаква степен 20% ДДС, то тогава не може да има и отстъпки. То е комбинация. Не може да имаш хем ниски данъци, хем за тия сектори 0. Там, където е за тия сектори 0, другите данъци стават високи. Това е просто уравнение, което финансистите правят. Затова нека да са ниски, но за всички. Нещо повече. Видяхме и, че помощта от държавата и в COVID-пандемията и с енергийните кризи и прочие, които се подпомагаха, не задължи някои компании и сектори да бъдат социално отговорни, да ги наречем. С телекомите неведнъж беше хрестоматиен пример в последните месеци показан. Благодаря ви много за този коментар. Ще видим политическите аргументи ли ще надделеят или икономическата логика, когато влезе бюджета, и ще имаме и повече повод за конкретно обсъждане и тук в нашето предаване, тогава, когато видим и какъв бюджет ще предложи служебния кабинет, ако предложи или служебния редовния кабинет. Или редовния. Точно така. Благодаря много за този коментар.